Благодаря ви. Най-напред. Аз няма да се присъединя към вашите квалификации, защото нямам право да дам такива квалификации. Факт е, че всички документи, които са на лице по случая Маринова долина, както е известен в архивите на Академията, са дадени на юридически анализ и в най-скоро време ще бъдат предоставени на компетентните органи, т.е. на прокуратурата, да се произнесат за евентуални констатирани от нас съмнения за нарушения. От друга страна, тъй като имотът е държавна собственост, който е излязъл като необходимост за употреба за нуждите на Селскостопанска академия, ще трябва да бъде предоставен решаване на съдбата на имота на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, който е принципал на държавните имоти. Господин Костов, аз много ви благодаря, че се включихте в моето предаване. Господин Костов, срамота. По времето на комунизма нищо не беше ограбено. Напротив, комунистите дадоха безвъзмездно земя на Селскостопанската академия. По време на демокрацията всичко се ограби. Срамота бе, господин Костов. Срамота. Казвам го като тъжна констатация в резултат на тези документи, с които аз лично се снабдих и предполагам. Вие, между другото, имате ли този хвърчащ договор в Министерството на земеделието? В Министерството на земеделието не знам дали го има този договор. При нас има копие от този договор, но оригинал на такъв договор при нас не съществува. Няма изведен регистър на този договор, който току-що показвате по телевизията. И така, този договор за мен е без липса на оригинал. Нещо, което не поражда правни последици, разбира се. Да не говорим за цената на договора, 250 лева за 7 декара, то скандално. Аз много ви благодаря, че се включихте в нашото предаване, господин Костов. Надявам се тези органи, които сте сезирали, да си свършат работата, защото това безобразие продължава от 2008 до 2011 година и е срамота Канал 3 да се занимава с тези неща. В студиото е господин Георги Евтимов. Аз много благодаря на господин Георги Евтимов, че се съгласи да дойде в нашото предаване, защото той поема всички рискове тази вечер да каже някои истини в задкулисието на тази българска републиканска федерация по кинология, защото аз ви уверявам, уважаеми зрители, чак тази вечер разбрах какви пари се въртели в тая републиканска федерация по кинология. Нека да видим една реклама, защото ние трябва да се издържаме от нещо, след което продължаваме с господин Евтимов. Вие знаете ли какъв наем плаща Камен Литов на Селскостопанската академия, защото този договор е нелегитимен. Както разбрахте, този договор е недействителен. Нито подпис, нито печат, нито изведен, нито пък оригинала присъства в Селскостопанската академия. Това просто е скандално. Вие сте вътрешните там хора. Кажете, какви пари се плащат като наем? Ами това, което ние разбрахме, че се плаща като наем от 2008 година, продължение на 15 години, това са 4 броя кучета от породата Бордер Коли и един брой специализирана клетка за превоз на кучета. Вие не се шегувате, предполагам. Не се шегувам. Това са 7 декара земя. Добре, Светла Бъчварова, професорката, предишната шефка на Селскостопанска академия, с кой акъл подписва такъв договор с този човек? Това е криминална история. Вие вътре шушукате ли? Знаете ли за какво става въпрос? Той може да не плаща нищо, може да не плаща нещо. Откъде да разберем какво плаща Камен Литов? Принципно ние няма как да разберем какво плаща господин Литов. Можем само да се досетим. Само да се досетите? Само да се досетим, че тук има така солидно подплащане под масата. Солидно подплащане под масата? Точно така. Друго обяснение не виждам. Добре, да има ли много приходи от пари от тези киноложки изложби? За какви пари, ни кажете, става въпрос? Идвал ли е НАП да прави проверки? Въобще някой държавата интересувал ли се от този държавен имот? Някой от държавата интересува ли се от този държавен имот? За този държавен имот са подавани много сигнали. Докъде? До всички институции. Например? Абсолютно всички държавни институции. НАП? Питали ли сте? Има жалби в НАП също, в незаконно строителство има, в Студентска община има. Резултата, господин... Резултата още го чакаме. Днес аз разбрах, благодаря много на госпожа Гичева, шефката на РДВСК на строителен надзор, отишла е да види в Столична община и на този човек Камен Литов какви са тези постройки. Оказва се, че те нямат никакви книжа и те са абсолютно незаконно построени. Ма как пред очите на държавата и на вас, вие, които работите там, става това безобразие в продължение на 5 години? Ами, напълно нормално.
Намираме се в България, хората си плащат всичко може. Преди няколко години на този имот, това беше една гола поляна с две порутени сгради. Нека да ги видим, нека ние заснехме тези снимки, които показват какво е представлявал имота преди 4 години, тогава, когато се подписва този скандален, нелегитимен договор. Ето така са изглеждали преди няколко години тези имоти, а сега днес там има хотел. Ние видяхме хотел. Този хотел е незаконен. Има сгради, които са незаконни. Кой разрешава на този човек това нещо? Предполагам, че други хора трябва да го зададат този въпрос. Чакайте, без какви пари се строят тези сгради? Тези пари се строят с пари на българската кинология. Много пари ли има българската кинология? Има доста пари, особено напоследък. Кажете, какво значи много пари? Аз да ви кажа, за първи път разбирам, че от кучета толкова много се печели. Една изложба. На тази изложба пристигат хора и те какво трябва да платят, по колко евро трябва да платят, за да участват в тази изложба? Принципно самото участие струва на чуждестранните изложители 40 евро е записването само да си покажат кучето. След това следват сертификати, шампион на България, шампион на Балканите. Доколко достига тази такса, за да участват в киноложки изложби? Това, което го знаем със сигурност, особено руските групи, които идват така наречения кучки all inclusive, плаща си 605 евро на едно куче за участието на изложбите в България. Получих сигнали от вашата федерация, и то не е анонимни, мога да прочета имената им, че много чужденци, най-вече руснаци, идват, плащат по тези 605 евро, казвате на ден, дори не си водят кучетата, дори не ги показват. Това верно ли е? Да, има и такива случаи. Какъв е интересът на тези хора да платят 605 евро, за да вземат сертификат? Добиват ни сертификати, принципи, които могат само в рамка да си ги сложат, те за нищо не им служат, но гордост, човешка гордост. Добре, за една година 605 евро от тези всички изложби, това са милиони. 30 изложби средно в годината, от които има киноложки седмици, в които, примерно сега лятото, август месец, имаше 10 изложби на Албена. Там парите бяха просто невероятни. Отчитат ли се някъде тези пари? Нали имате обща каса? Нали? Вие сте един от съдиите в тази българска федерация. Тези пари имат приходи, има разходи, има отчет, има данъци. Отчета, който се дава на всяко едно събрание годишно в федерацията, на общо събрание, просто не смятам да го коментирам. За по-миналата, за 2009 година, са отчетени 45 000 приходи. Верно ли е, че 45 000 данъци, такси не се ли плащат? Не, нищо не се плаща. Как нищо не се плаща? Това е тъмната страна. Другата страна е, аз ви казах, около 30 изложби, смятайте ги както искате. Ужасни пари. Разбрах също така, че господин Кушлев, комисията Кушлев, той бил преди това на местото на Литов. Това верно ли е? Да, той е предишния председател на тази федерация. Това ли обяснява факта, че не са правили никакви проверки за незаконно забогатяване, защото всичките тези пари от тези киноложки изложби, аз, уважаеми зрители, за първи път разбирам какъв бизнес бил с тия кучета, какви са тези милиони. Бизнес е добър. Добре, няма лошо. Ако е законен, къде са ти такси? Данъци. Данъци, такси, къде? Няма такова нещо. Добре, вие не сте ли поставили тези въпроси на общо събрание? Много е трудно на общо събрание. Не ме интересува, че е трудно. Въпросът е, плаща ли си данъци и такси? Господин Камен Литов. Нищо не се плаща. Господин Литов, вие отказвате да дойдете при мен. Макар че официално ви каня. Говоря с шефа на Селскостопанска академия. Министъра на земеделието също така е изумен от този факт, че вие, благодарение на един незаконен договор, който аз държа в ръцете си, вече пета година сте се разпиштолили там и строите абсолютно незаконно. Чест прави на шефката на РДНСК, че е отишла да провери за какво става въпрос. Защо Селскостопанска академия да не си върне този имот? След като бившата шефка на Селскостопанската академия е подписала този договор за 250 лева, казват, а пък ето сега тук човека казва, че били за няколко кучета и за 4 кучета и една клетка. И всички мълчат, и всички се съобразяват. Не, ние не мълчиме. Многократно са поставени тези въпроси, но просто се спират. Нещата спират. Докъде спират? Кой го покровителства? По наши сигнали господин Кушлев досега е помагал усърдно. Дали е така,
на 100% не мога да потвърдя. Идва проверка от полицията, разбрах. Спира се проверката. Спира се проверката от полицията. Специално към министъра на вътрешните работи ще направим сигнал. Идва проверка от НАП. Спира се.